И здравейте, хора! И тъкмо натисна плей. Днеска ще играем на 8 бал пул. Това е втората част на 8 бал пул и ми е много трудно с тази мишка. Аз съм оцелец, така да. Сега това е втората версия. Ще направя клипа да е HD, обещавам. И сега с тази мишка, понеже винаги съм свикнал, тук ми върви твърде гладко, а там съм свикнал на другия ми компютър да ми върви като бабичка. И за това играх по-прецизно. Хората, които си на помнят късмете там. Вече аз почвам да мисля, това не ми харесва. Аз да мисля. Стани! Почва е. Знам, те са 7 парчета, кой иска? 7 папагала. Искаш да са тихи? 7 са. Извинявам се, ако ги чуете много силно. Просто са 7 и много обичат да викат. Не е вярно, имам само 7. 7 папагала и 4 риби. Имах 5 риби, но едната нищо. Спре, не сме. Бати логиката! Давай! Защо че ги нагласам все такива удобни? Гледай сега. Като ми налякли малко. Казах, че стана като налякли. Пак ти викам... Сети ги нагласам удобно, ама че не може да се средаш. Да, бе, сигурно. Сигурно ми че също. Това е проява на... Клипа ми ще е на 720, ще видиш. Никой не мога да направи 1080, това е невъзможно. Сега ще видят. Бе, направо за късмет. Али бе, влезах сама ще го направя толкова удобно. Ще вкарам. 100%, то ставаше и да ни вкарам сега, направо ще да поудея. Мале! За кое? Толкова удобно. Не знам, ще го казвам. Гледай. Не знам колко удобно ще го направиш. Трябва даже да ми благодариш. И понеже съм с... И понеже съм с слушалки, може да не се чуваш. Изобщо. Да, сигурно. Да. Айде, сега ще докажа даже на хората.
Ето хора, говоря с нея по скайп, ако не чувате, да знаете. Давай, какво криво сега ще го направя. Защо се едни тъпи си ги правя аз? Ко? О, мале! Аре пак. Как го каза? Как го каза? Давай! Чичо пише лето. Защото пише Юро опоненти с брейки. Той не пише кой брейки. Давай, чупи да. Кой ще казва, че сега това ще са твоите? Само не знам кой ще казва. Няма да ги вкараш и вече. О, вкара и бяла. Благодаря. Аз ще вкарам за твоя. Понеже е много приятно мястото. Кой ще каза? Аз и знаех, че ще и стане за това. Честно е. Аз и знаех, че ще остане. Там исках да се усетиш. Губя. Карай, бе, че ми вкара силите. Що? Аре, клипа ми стана много кратък. Сега... Чакай, колко време? Само 6 минути. Много хора, това ще е кратък лист. Да, абонирайте, харесайте клипа, хейтвайте Божидара. Каналът ще бъде в описанието, давайте и дизлайкове, абонирайте се и до скоро.